Здравейте, аз съм Светли от Навърха. В това видео ще ви покажа как да спестите време от гледането на новини. Разбира се, може и точно да не ги гледате, така ще спестите 100% от времето за гледане на новини, но няма да бъдете информирани. Хубаво от време да се гледат. Значи целта ще свалиме видеофайловете и ще използваме програмката VLC Player, за да ускориме самото гледане. Сега, тук ще отида на BTV сайта и ще отида в емисиите. Това е BTV новините, наклончета видео с наклончета емисии. И от тук може да си изберете дадената емисия и натискате тук кутийката и тя тръгва да зарежда. Сега ще дадем на пауза, защото няма да я гледаме през браузъра, защото то ще продължи с нормалната си скорост. Трябва да свалим видеото. Изчакваме малко да зареди. Даваме пауза. И трябва да отворим кода на самата страница. И трябва да търся с Ctrl и F или от тук от менюто Edit и Find и търся .mp4. Избирам този файл. Това е всъщност видеото, от което до този web player тръгва да работи. И давам Paste and Go и веднага ще справи, защото видеото е голямо и ще трябва 300 мегабайта. Давам Escape и натискам Ctrl и S, за да запиша видеото и след това му давам Save. Точно преди малко правих си опити и файла го имаше, но в вашия случай няма да го има. И то ще покаже колко време остава от свалянето самото видео. То е голямо, защото не е малко време. Видеото се свали и сега само трябва да го натиснем тук. Аз предполагам, че вие сте си свалили тази програмка VLC или вече имате инсталирана и следвате процеса по инсталация. Това вече просто няма да ни трябва и нека да стартираме файлчето, самото видео и видеото тръгва. А сега на Windows, може да използвам квадратните скобки, които са близко до Enter. С тях да увеличаваме и намаляваме самата скорост на видеото. Когато човек не е уморен, може да слуша на 1,7 скорост с 70% увеличение. И по този начин, ако е 40 минути, да кажем при 1,5, може би ще стане към 30 минутно видео. И ще спеси 10 на минути от самите новини. И като добавите така в една седмица, получавате цял час. Значи малко повече. Примерно 7 седмицата, по 10 минути, ако спестите на гледане на новини, това са 70 минути, което е час и 10 минути. Може да ходите на спорт, може да спите и така нататък. Това беше от мен. Хубав ден и до скоро. Чао!